Един е Вренца, си направил част на болница и сложил табела отпред. Лекуваме всички видове болести, $20. Ако не успеем да излекуваме болестта на пациента, връщаме $100. И са един адвокат се надъхал, че ще изкара $100, че ще прееве доктора. Отишил в болницата и казал, бе, доктора, не имам никакво обоняние. Той казал, няма проблеми. Сестра, дайте лекарство номер 22. И той казал, вие луди ли сте, бе, това е керосин. А, обонянието ви се завърна, дължите $20. И той позеленел, нервирал се, тръгнал се, иска да изкара $100, ама не можел ги преебе. Връща се пак и вика, докторе, изгубих си паметта, нищо не си спомням. Доктора казал, спокойно, няма проблем. Сестра, 22 лекарство, номер 22. Ма чакайте, ви вика, това е керосин, миналия път ми го давахте. А, паметта ви се завърна, дължите $20. Ей, топъл удел, тръгнал си, 3 седмици не спал да се чуди какво да измисли и накрая отишил и казал, докторе, ослепех напълно, нищо не виждам. Доктора казал, за съжаление, за тази болест нямаме лекарство, ето ви $100. И то тъмън се подкефил, обаче погледнал 100 долара и видял, че всъщност са 20. И казал, ме, докторе, бе, това са 20 и то, а, прогледнахте, дължите $20.